Как разбрах, че имам поликистозни яйчници? Бях на 18 и започнах да качвам супер бързо килограми. Въобще не усещах ситус, когато ядях въглехидрати. Започнаха да ми излизат много болезнени пъпки в областта на челюстта и косми по брадата. Уау, супер! Изследвах се и всичките ми изследвания бяха наред. Мъжки, женски хормони, щитовидна жлеза, всичко е перфектно, само че нещо се случва. Няколко месеца минаха, аз може би качих още 3-4 кг, усещах, че супер бързо качвам. Направиха ми видеозон, видяха, че имам кисти на яйчниците и свързаха всички други симптоматики и ми казаха: момиче, имаш поликистозни яйчници и не само това, трябва да те оперираме до 2 седмици. Питах какъв е варианта, каква е вероятността отново да се върнат. Казаха ми 70-80% и аз предприех съвсем други мерки, които ще вижда в следващото видео.